Днес, докато тормозя кучето си с разходки, които не смятам, че са много здравословни за него, просто ще измръзне, макар да е слънчево. Реших да ви обявя промоцията за март месец за регресивна терапия, темата. Надявам се това да се превърне в практика. Март месец, 8 март, денят на жената, майката. Темата ще бъде майката. Терапиите ще бъдат на тема отношенията с майката. Макар и аз да съм майка, дори съм баба, защото това повечето от вас не го знаят. Колкото и да се стараем, ние винаги допускаме грешки като родители. Така както моите родители, според моето подсъзнание, са допуснали грешки, най-вероятно в подсъзнанието на моите деца аз също имам вина за нещо някъде, някога и ще трябва в някакъв момент да разреша този проблем за тях. Но мисълта ми беше, че колкото и да се стараеш да бъдеш добър родител, винаги има вероятност несъзнателно да допуснеш грешки или да имаш поведение, което не е в резонанс с очакванията на децата ти. Терапията ще бъде за хора, които имат осъзнат проблем с отношенията с майката. Сега няма значение каква е темата, какъв е проблема, как се е проявил в тяхното ежедневие, но това ще бъде темата. Отношенията с майката. Ако желаете да се изцелите от този проблем, да изцелите отношенията си, искам само да добавя, че тук няма значение дали майката е все още между живите, дали е жива или не, той проблема си е там в подсъзнанието ви. Ако искате да изцелите проблема, подсъзнанието си, проблемите, които сте имали с майката, отношенията, да намерите мир в душата си, да възстановите баланса в тия отношения, да отворите енергийните канали, защото това е свързано с много енергия, която ви заприщва и много неща може да ви причини тази травма с майката. Пишете ми на лично съобщение. В коментари. Не обявявам данни, не правя диагностики, не правя уточнения. Пишете ми на лично, бе, хора. Просто ми пишете, искам терапия, така, кратко и ясно, за да мога да ви отговоря. Значи на ръчички, сърчица, ЗДР, КОПР не отговарям.